Тук искам да ви разкажа за една легенда покрай княз Борис. Легенда, защо той решава да приеме християнство. Всички знаем, че княз Борис губи войната срещу сърбите и решава да изрисува тронната зала с съответно стенопис, който изобразява как той побеждава във войната срещу сърбите. Заръчва на един византийски художник, който се намирал като пленник при княз Борис и му заръчва да изрисува тронната зала. Минало време. Княз Борис се върнал и какво да види? Видял демони, пламъци, страховити сцени, които той не може да си обясни. И решил да попита какво всъщност представлява това. Византийският художник му отговорил: това е денят на страшният съд. Това чака всички, които не са приели християнството. Княз Борис се оплашил толкова много, че решил да приеме християнството от Византия. Това е легендата за приемането на християнството от княз Борис. Но имайте предвид, че дори в най-голямото съдбоносно решение е възможно да се крият някакви битови случки. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било интересно. Приятен ден и до нови срещи!